Започват новините в 22 часа с мен Боряна Каменова. Здравейте! Акцентите в началото на емисията. След убийството в Бяла, денонощна полицай във всяко РПУ. Безпрецедентни опашки по границата с Турция. Какви са причините? Външните министри от Европейския съюз се съгласиха за нови санкции срещу сирийското правителство, съобщиха световните агенции. Втори ден на траур в община Бяла заради смъртта на 18-годишния Алекс. Младежът почина в Русенската болница, след като беше пребит от мъж от ромски произход, след спор за една цигара. Погребението ще бъде утре. Междувременно от МВР разпоредиха допълнителни мерки за сигурност в цялата страна с оглед на зачестилите случаи на упражнено насилие. Във всяко районно полицейско управление в малки населени места да има денонощно дежурен служител. Това разпореди главният секретар на МВР Младен Маринов. Направеният преглед на ситуацията в районните полицейски управления на малките населени места е показал, че сега достъпът до дежурния служител през нощта е затруднен. Конкретен повод за подобна мярка е трагичният инцидент в Бяла, при който 18-годишен младеж загина при фатален удар, нанесен му при спор за цигара. Кметът на Бяла Димитър Славов приветства разпореждането на главния секретар и призна, че в града не достигат полицейски служители. Пред телевизия Европа обаче градоначалникът отрече информацията, че именно поради липса на кадри полицията в Бяла работи до 17 часа. Разбрах, че току-що има разпореждане всички РПУ-та в България да бъдат, да няма заключени районни управления, защото беленство беше такова не от сега, от много години. Благодаря за светкаешната реакция на министъра и секретаря на МВР, че поне вече разбрах, че има такова разпореждане. Когато хора в нужда отидат до районното управление, да има униформен представител на реда и да окаже съдействие, защото там хората ни ходят от хубаво в полицията. Колко полицаи работят в полицейското управление при вас и наистина ли то работи до 17 часа? Как ще работи до сега? Казвам ви, че пост номер едно беше до сега от много години заключен. А иначе, че си има патрулящи полицаи, по колко имат снаряди, мисля, че щат е около 70 човека, но това не са от моите компетенции въпроси и няма как да бъда абсолютно коректен. Дни преди фаталния удар, довел до смъртта на 18-годишния Алекс, кметът Славов разпоредил засилен полицейски контрол, проверки и вечерен час с оглед лятната ваканция. От полицията обаче му обяснили, че няма достатъчно екипи. Каква е обстановката към този момент в града? Не знам града. Знам, че в семейството е пълна покруса. Казах ви и наистина нямам сили за повече интересно. Градът е в траур заради смъртта на младежа, който ще бъде погребан във вторник. Момчето пострада след побой, нанесен му от ром при спречкване за цигара пред дискотека в Бяла на 9 юли и почина след няколко дни в кома заради фаталния удар в главата. Негови съграждани организираха мирни протести с искане за справедливо наказание за извършителя. Районният съд Бяла остави за постоянно в ареста Валентин Маринов, а обвинението срещу него ще бъде променено на убийство по непредпазливост. Пореден случай на битова циганска престъпност в Бяла завърши този път фатално. Апелирам да се приложи и цялата строгост на закона, това написа в социалната мрежа Facebook вицепремиерът Валери Симеонов. Апелирам и прокуратурата да преквалифицира обвинението в състав, който е адекватен. Алекс Александров почина. За мен това не е улична свада с два шамара, това е убийство, коментира в своята страница Симеонов. Бързо производство и строги санкции за нападения над медици. Това предлагат от прокуратурата след поредните случаи на агресия върху лекари и медицински сестри. Монтиране на паник бутони и възможност за гласова връзка с полицията са другите мерки, с които се очаква да се намали насилието над хората в бели престилки. Репортаж на Виктор Дремсизов. За последните 3 години повече от 100 са регистрираните случаи за насилие над медици. Виновните, които са получили наказание, обаче са твърде малко.
да погледнем нещата по веригата от самите болнични заведения до финала, независимо какъв е той по отношение на наказателните производства. И така, тръгвайки по веригата на работна среща, свикана от прокуратурата, се събраха министърът на вътрешните работи, здравният министър и представители на големите болници у нас. Причината – да се намери начин за превенция срещу агресия над медиците. В тази връзка всяка институция предложи свои мерки, как това би могло да се случи. Мерките, които ще бъдат предприети, са указания до всички районни прокуратури за определяне на наручен прокурор, който осъществява връзката с управителите на болничните заведения, в които има спешни приемни центрове. Целта е да се създаде механизъм между болница, прокуратура и Министерство на вътрешни работи, съответни териториални поделения. На нашите колеги ще бъдат дадени указания за бързи производства и за, бих казал, мерки, които са в пълно съответствие с закона и които съответстват на тежестта на тези посегателства. А Министерството на вътрешните работи, така се договорихме, ще направи обследване и ще даде предписание на всички лечебни заведения, където имат спешна помощ. До там ще спрем за сега. Те са стотици, достатъчно в цялата страна. Предписание какво още може да се направи да се подсигури това, че да не страдат медицинските работници. И ми се струва, че това ще бъде, ако не достатъчно, поне крачка напред, да спреме тези наглеци, които си позволяват да посягат срещу тези, които им спасяват и така здравето. Здравеопазването се ангажира с тотално оборудване на всички екипи, мобилни и медицински, с паник бутони, с GPS системи и с възможност за гласова връзка с охранителна фирма или полицията. А директорите на големите лечебни заведения бяха категорични, че не могат да изискват пасивна сигурност, затова и те от своя страна ще предприемат необходимите мерки. Първо време анализ къде са най-критичните ситуации за такива инциденти с пациенти или близки на пациенти и организиране на съответната охрана и видеонаблюдение. Директорите на големите лечебни заведения очакват обаче и полицията, и прокуратурата по-бързо да събират доказателства, за да може виновниците да са наказани. Очаква се конкретни мерки и резултати от провелата се работна среща да има до края на годината. Опашки и изнервени шофьори на граничен пункт Капитан Андреево. Причината за струпванията, увеличения трафик от гастарбайтери, които пътуват от европейските държави към Турция, репортаж на кореспондентите ни. Десетки автомобили и много изнервени шофьори. Така изглеждаше граничен пункт Капитан Андреево от рано тази сутрин. Според шофьорите опашката от автомобили била 10 км. След 13 часа колоната се стопи до 7 км, но напрежението остана. Чакаме вече 2 часа. Това е твърде много. Чувстваме се зле и е много трудно да стоиш тук толкова време. През другите граници, през които минахме, нямаше такава ситуация. Според гранична полиция, причина за струпванията на автомобили са проблеми в работата на турския пункт Капъкуле, които започнали още вчера. Трафикът обаче също е изключително интензивен. Хиляди автомобили са тръгнали по едно и също време от европейските държави към Турция, а гастарбайтерите се движат в групи. Чакаме около час. Честно да ви кажа, не се чувстваме зле. Добре ни е, забавляваме се. В опит да избегнат опашките и подведени от мобилните си устройства, някои от шофьорите опитаха да преминат в Турско през стария изход на пункта. Посрещна ги само ограда, а те потеглиха обратно към дългите колони. Опитах се да използвам друг изход, но това се оказа невъзможно. Явно съм дал грешни данни на GPS-а. Сега трябва да се върна, а бърза много. Трябва да чакам, което не е никак добре. Около 16 часа опашката на граничен пункт Капитан Андреево се стопи до 2 км, а ситуацията се нормализира. На магистрала Марица край Харманли служители на пътна полиция спираха за кратко шофьорите, за да може да не се струпат на границата. Преминаването през нея ставаше далеч по-лесно. Мисля, че ще премина границата по-лесно. Чаках само 10 минути. Надявам се да е по-лесно и до 1 час да успея да премина в Турция, но не съм сигурен. Гранична полиция препоръчва на
гражданите, пътуващи към Турция, да ползват и гранични пунктове Лесово и Малко Търново. Проблемът с неработещия граничен пункт Кайнарджа-Липница ще бъде решен. Това стана ясно след телефонен разговор между премиера Бойко Борисов и новоизбрания му румънски колега Михай Тодосе. Сред акцентите в разговора е бил именно въпросът с граничен контролно-пропускателен пункт Кайнарджа-Липница, който е инфраструктурно изграден, но не работи. Румънският премиер Михай Тодосе е поел ангажимент да предприеме необходимите проверки и проблемът да бъде решен. Строежът на граничния пункт беше завършен преди 5 години, а през март Министерски съвет одобри изменение на споразумението с Румъния, според което през пункта ще минават превозни средства с тегло до 3,5 тона. Борисов и Тодосе са обсъдили също възможностите за сътрудничество между България и Румъния по Дунавската и Черноморската стратегии, които са и сред акцентите на председателството на България на Съвета на Европейския съюз. Двамата министър-председатели договориха през септември да се проведе съвместно правителствено заседание между България и Румъния. Премиерът запозна Михай Тодосе и с резултатите от берлинския процес в Триест и с визитата си в Солун, където проведе срещи с гръцкия премиер Алексис Ципрас и с президента на Сърбия Александър Вучич. Турция е поставила в черен списък близо 54 000 чужди граждани. На тях им е забранено да влизат в страната. Причината – подозирани са за връзки с групировката Ислямска държава. Сред тях има и 77 българи, а от външното ни министерство все още не знаят имената на тези лица. Турция е поставила в черен списък близо 54 000 чужди граждани, на които е забранено да влизат в страната. Причината – подозирани са за връзки с терористичната организация Исламска държава. От 4957 чужденци, депортирани от Турция от 2011 насам, 804 са били граждани на Руската федерация, сочи доклад на Вътрешното министерство в Анкара. Според разпространената информация в списъка са включени и 77 български граждани, но вътрешният министър Валентин Радев обяви, че това число е нереалистично високо. Ние не сме уведомени официално, Външно министерство също няма официална информация, уточни министър Радев. По думите му, при получаване на официална информация от турска страна, МВР и Външно ведомство ще се заемат да проверят хората в списъка. Турските власти забраниха достъп в страната на 4128 граждани на Руската федерация за подозрени в членство на терористичната групировка Исламска държава. Поради тази причина 804 руски граждани са били депортирани от Турция от 2011 насам, се посочва в доклад на Министерството на вътрешните работи в Анкара, публикуван от официалната интернет страница на ведомството. В черния списък на Турция влизат общо 53 781 чужденци от 146 държави, като всички те са подозирани за членство или съпричастност към джихадистската организация. Водеща позиция тук има Саудитска Арабия 7523, следвана от Тунис 4605 и Русия, съобщава агенция РИО Новости. Сред 4957 чужденци, депортирани от Турция за връзки с Исламска държава от 2011, най-много са руснаците, като далечен знак следват Индонезия и Таджикистан. Външните министри от Европейския съюз се съгласиха за нови санкции срещу сирийското правителство. Какви мерки още предприемат дипломатите на общността? Вижте. Министрите на външните работи на Европейския съюз търсят политическо и дипломатическо решение на напрежението на Корейския полуостров. Първите дипломати на Съюза смятат, че само диалогът и преговорите могат да бъдат инструментът за трайно решение на ситуацията в региона, където Северна Корея не спира да изпитва балистични ракети. Търсим решение за ситуацията на Корейския полуостров, което не може да бъде друго, освен дипломатическо. Южнокорейците го подчертаха много ясно. Военно решение е недопустимо. Оставаме абсолютно решени да продължим натиска върху режима в Пхеньян. Смятам, че най-добрият начин това да стане е като засилим натиска върху китайците. Там е постигнат малък напредък, но предстои още много работа. Джонсън добави, че е постигнат консенсус за налагане на нови санкции на индивидуални лица от режима на Башар Асад, военни и химици, заради ролята им в атаки с химическо оръжие срещу цивилни в Сирия. Австрия пък отново излезе с призив да се прекратят преговорите с Турция за членство в Европейския съюз. Турция и специално президента Ердоган дава все повече и повече причини за аргумента, който изтъквам от дълго време, че тази Турция няма място в Европейския съюз и че преговорите за членство трябва да бъдат прекратени.
Курц изрази увереност, че и други страни членки споделят позицията на Виена. Коментарът му последва изявление на турския президент Ердоган, че би бил щастлив да подпише всякакъв закон за възстановяване на смъртното наказание в Турция, което е своеобразна червена линия на Европейския съюз в преговорите с Анкара. Вице-премиерът и министър на външните работи Екатерина Захариева се срещна в Брюксел с унгарския си колега Петър Сиарто. Двамата обсъдиха взаимодействието си по отношение на Западните Балкани по време на българското европредседателство, както и на унгарското председателство на Вишеградската група от 1 юли 2017 за 12 месеца. Единственият път пред региона е държавите да получат европейска перспектива, каза Захариева. За миграцията тя изтъкна, че това е проблем за целия съюз и изисква общо европейски решения, за които България настоява още от 2013 година. Изложба, посветена на 180-та годишнина на Васил Левски, показва 28 фотокопия на едни от най-добрите картини с образа на дякона. Вижте ги! Изложбата «Апостолът и неговото време през погледа на българските художници» показва най-добрите фотографии на Васил Левски. Разположени в сърцето на София, снимките ще напомнят на гражданите, че преди 180 години в страната ни се е родил един борец за свобода и независимост. Тя би развълнувала всяко българско сърце, всяко българско дете, което ще бъде доведено тук от своите родители или близки. Картини, които отдавна са влезли в учебниците по история, голяма част от тях, но също така можем да видим и по-малко познати картини, които вълнуват изключително много. Образът на Апостола знаем, че е провокирал не един български художник да покаже своето отношение към епохата, към личността на Васил Левски, своето лично съпреживяване. Въпреки лошото време, десетки граждани се събраха на изложбата и си спомниха за заветите на Апостола на свободата. Първо да си пазим държавата, да бъдем така по-честни, по-скромни, да не сме толкова лакоми, да бъдем по-добри. И това е, да оцелеем като нация и народ. Просто трябва да спазим всичко от Левски. Всичко. И честността, и гордостта, че е българин, и неговото родолюбие, всичко. Изложбата, посветена на Васил Левски, ще може да бъде видяна до 25 юли в градинката на Кристал в София. Чакането свърши. Феновете на Игра на тронове най-накрая може да си отдъхнат дългоочакваният седми сезон на култовия сериал започна. В Съединените щати с нощи се излъчи първият епизод от седми сезон на епичната сага Игра на тронове, а тази вечер беше и премиерата в другите страни, включително и в България. На българските зрители им предстои да разберат за какво говори Джон Сноу, какви са плановете на Санса, докъде ще стигне Ария в жаждата си за мъст, дали Церсей или Денерис ще се възкачат на престола на Седемте кралства и каква ще бъде ролята на Джон Сноу и Тирион. Ще победят ли огнедишащите дракони ледените хора, настъпващи отвъд вала? Кои са новите лица, с които ще ни запознае сериала? И каква ще бъде ролята на музиканта Ед Ширан в фантастичната история? Безчет са въпросите, на които чакаме отговор, но чакането приключи. Започна седмият сезон на Игра на тронове. If we don't put aside our enmities and band together, we will die. And then it doesn't matter whose skeleton sits on the Iron Throne. The Great War is here. Enemies to the east. Enemies to the west. Enemies to the south.
След малко започва спортната емисия, подготвена от Георги Цонкин. Днес за вас акцентите в нея. Мартин Камбуров напусна окончателно Локомотив Пловдив, Петко Христов вече е играч на Фиорентина, а Григор Димитров отново влезе в топ 10 на най-добрите тенисисти в света. Така се разделяме. Хубава и спокойна вечер!